Знаете ли, че можете да подпомогнете развитието на вашето дете, като му предоставите възможност да се наслаждава на куп дейности в сферата на масажа, стимулацията на вътрешното ухо и множеството движения, подходящи точно за неговата възраст? Най-доброто начало е книга, целяща да помогне на всички родители да наблегнат на критичните периоди от растежа на своето дете, така че да стимулират развитието не само на тялото му, но и на мозъка. Като тук са поместени 135 забавни упражнения и занимания за най-пълното развитие на двигателните умения и мозъка на детето от раждането до 5 годишна възраст. Ще прочетете за теми като потискане на първичните рефлекси, упражнения за тази и крайниците, баланс чрез стимулация на мускулния тонус, масаж, музика и песни или сетивно двигателни дейности. Авторът на книгата Маргарет Сасе е водещ международен специалист в областта на детското развитие, както и в обучението на родители и учители за важността на движенията и упражненията при малките деца. А книгата и най-доброто начало може да бъде дар за всеки родител и незаменим помощник при пълноценно за отглеждане на вашето дете.